Имаше някой си богаташ, който се обличаше в пурпур и висон и всеки ден правеше бляскави пиршества. Имаше и един сиромах на име Лазар, покрит с трупеи, когато слагаха да лежи пред портата му. Като желаеше да се нахрани с трохите, паднали от трапезата на богаташа. Finally here. My favorite brother. What do you want from me now? We've spared no expense today. I can see that. There was a rich man who dressed in purple and fine linen and lived in luxury. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores, and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came. И кучетата идваха и ближеха раните му. Умря сиромахът и ангелите го занесоха в Авраамовото лоно. Умря и богаташът и беше погребан. Alms. Welcome. Father Abraham? Yes. Yes, I am Abraham. Welcome to paradise.
Paradise? Yes, Lazarus. Paradise! We've been preparing a banquet in your honor. Yes, yes, come. И в ада, подложен на мъки, той повдигна очи и видя отдалеч Авраам и Лазар в неговото лоно. И той извика: Отче Аврааме! Смили се над мен. I saw you with Lazarus. Send him to me. И изпрати Лазар да натопи края на пръста си във вода и да разхлади езика ми, защото се мъча в този пламък. Но Авраам каза: Синко, спомни си, че ти си получил своите блага при живее, така както и Лазар злините. Но сега той тук се утешава, а ти се мъчиш. И освен всичко това, между нас и вас зае голяма бездна, така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат, нито пък оттам да преминат към нас. А той каза: Щом е така, моля ти се, отче, да го пратиш в бащиния ми дом, защото имам 5 братя, за да им засвидетелства, да не би да дойдат и те на това мъчително място. Но Авраам каза: Имат Моисей и пророците. Нека слушат тях. А той отговори: Не, отче Аврааме. Но ако отиде при тях някой от мъртвите, ще се покаят. И той му каза: Ако не слушат Моисей и пророците, той от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да се убедят. Lazarus, come to the place your father has prepared for you. We can divide his estate now. We'll all be rich. That is what he would have wanted. Where do you think he is now? He was rich in this life. I'm sure he'll be rich in the next. Тома му каза: Господи, не знаем къде отиваш, а как можем да знаем пътя? Исус му каза: Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Исус му отговори: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Никодим му каза: Как може стар човек да се роди?
може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти казах, трябва да се родите отново. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим.